Здравейте всички от YouTube, аз съм Ласко 113. Днес в този клип, да, аз ви показвам моята конзола Wii. Няма само да я показвам като някакъв батен евчо. Също така ще играем и на Medal of Honor. Получиха там отдавна, обаче това е първият ми клип за Wii. Тук това е 39 евро, демек към 80 лева, 70-80 някъде там. И нека да почнем. Първо да включим големия плазмен телевизор. Лол. Така. What the fuck? Сетих се. Това е това. Това е самата конзола. Това е стария диск. Сега слагаме новия. И преди всичко ми трябва джойстик, контролер, мешаница. Мешаница с две думи. Това е дистанционното, с което ще управляваме самата конзола. Това е най-интересната част. Това е оръжието в Medal of Honor, тъй като всичко е интерактивно, в смисъл все едно, че си в играта. И така, тук се слага джойстика, тук се слага това дистанционно и тук се стреля. Да, това е просто за движенията. Тъй се сочи на къде. Ще видим. Сега трябва тия да ги вкарам вътре. Шит! Тихо бе! Тихо бе! Фак! Омага бе! Аре бе, мокни! Малко ще намалим звука. Така. Да, тук са канали, така да се каже. Ето тук е на играта. Тук са на оригиналните игри. Това са новините. Само на Америка. От тук се купуват игри чрез интернет и се слагат на други канали, като например тези всичките, които са на там. Това е нещо като Photoshop. Това е за новините навсякъде. Не, това е за времето. Това е за новините навсякъде. Да започваме. Сега първо трябва да се настроя оръжието, което ще ми отнеми 10-20 секунди. Първата част е готова, дистанционното. Сега тук само да сложим джойстика. Те са се заплели, защото не съм ги ползвал отдавна. Миналата година. Така. Готово. Ето. От тук се движим. Това е... От тук ще стреляме. Сега ще ви покажа как си прави нещо. Лол. Ето. Има си мишка. Като натисна А, бам. Бам.
Тук са основните канали. Имам предвид, вие може да добавите много повече канали, както и да е. Еми, почваме. Само изчакайте малко. Че тук настройките малко тъй. Не, че са трудни да е малко. Дали трябва някъде да оставя камерата в кавички? Ахахаха. Арава. Почна. Дали се вижда, не знам. Би трябвало да се вижда горе-долу. Зарежа. Какво? Почваме с първата мисия. Failure is not an option. Under no circumstances can the Germans find out they're with the OSS. You're going in with the 5th Rangers. Their mission is to land on the beach and liberate the city. We have our own objectives. Your first task is to get off the beach and into the fortified guardhouse. I'll brief you more when you get there. Move out. И почваме. Почваме, да. Толкова яко. Да, тук са нормалните контроли, с това движа човека, с това стрелям. Интеракта е с минуса интеракт. Чрез тя... Пък! Зарежи! О, не бе! Стой, добре. Ари бе. Стой, добре. Малко зум. Ти бе, хедшот. Шит. Бачи. Тук се обряхме. Лол. Чакай, аз мога ли те да стегам? Еми направо влизаме като бос. Шит. Пък стига бе. Омага. Вие пускай да се забрал от вас. Шевай.
Ай, капорец, лайка бос. Че са глични гърда. Залягаме. Малко зум. Пак. Грамата, what the fuck? Не бяха, бе. Ай. Накосвам. Shit! Out fumble like a boss. Еми тогава щачо. Сега, тия потики са амуниции. Земя де. What the fuck? Как си бичната амуниция? Не мога да я взема. Дано не това да е някаква амуниция, където е правилно правилно. Аха, това вече е работа. Сега тук е 12-та част. Slow motion. Граната. Сега, значи тук трябва да използваме гранати. Те те спрят. Фърляш ги, все едно фърляш с листа граната. Деца. Ставам. Дай, крив са. Спряхме, бе. Някъде. Ало. Малко ма бият това. Ай. Има допълнителни мисии. Знаете ли кога ще изпълня допълнителната мисия? Дайте я паспорти. Like a boss. Паспортите е зетно. Спортите няма да играят много дълго. Какво ще го играем? Съпортът от дънки. Какво бе? Дънки. Шит! Факт шит. Бе! От нас трябваше да убия човека. Сам да го има. Сега, тук, Лугер, да. Е така, гледайте, германското оръжие е Лугер. Тук като е Лугер. Хитлер, идва. Съпътнат от Хитлер. Тук също имаме едно сейфче. Как аз се справям с сейфчетата? Е така. Само де трябва да се махна. И след като го отворим, взимаме паспортите и бягаме. Тът някакви кръци сме. Само де в вината. О, гледайте какво съм много. О, мама, вие изпълнят. Ще го изпълня. Дойдем. Изкормих ги. Да. Да минем през стена. Омага, минахме първата мисия. Аз казвам, тъй добре. Това беше първата мисия на Medal of Honor. Нямам си представа дали ви е харесал клипа. Само да искам да видя колко процента съм я минал. Уау, махфъга, злато. И аз малко тук скипнах. Избил съм 90%. Не съм бил никак точен. Гледайте колко е подробно. Стрелял съм 252. Вау. Ударен съм 70 пъти. Убил съм 26. Бил съм 4 хедшот. Хедшот килс. Вау, браво е. Лол. What the fuck? Awarded for killing
Да, ето. Голд 100%, златото, и защото съм направил всичките. Тия двете бяха с сейфа. Тия двете... тия двете бяха с сейфа. Това беше с сейфа. А това горе беше с дет намерихме първото там. Дет като мятах първия път гранатата. Това беше първата част на моята конзола Wii. Купена от любимия ми Чичо. Очаквайте следващ... Значи сега само исках Аз съм стигнал до това. Значи първата мисия е това, бич. Първата мисия е бич. След това имаме порт. След това имаме сити. След това имаме севърс. Канализацията. Най-трудно ми беше в канализацията или в града, също съм го минал с злато. Мисля, че на порт най-трудно ми беше. Най-трудно ми беше, да. Както и да е. Трябваше да унищожим твото. Трябваше да унищожим едни лодки. Трябваше да се махам оттам. И аз, тъй като няма никакъв спринт, и сега съм на бомбардирания град. Това последното бейс е най-трудното, защото на него трябва да взривя една мина, едни колони да взривя, да избягам оттам, при положение, че има толкова много хора, които ме стрелят, но аз имам и селото да ми на вилеч. Да, това е първата, бич, порт, след това сити, след това села, след това манастира. В манастира беше малко яко, защото беше с гробища. Не, че има някакъв зомби мод, като на Call of Duty Black Ops. Ама просто имаше доста скрити места и тъй не успях да ги намеря, затова имам Silver 77. Няма значение, сега съм на бомбардирания град и не съм го минал, защото е пълен с мини. Както и да е. Очаквайте следващия епизод, когато ще играя на порт. Той може да е малко дълъг, но няма значение. И чао!